следващото видео на Нико Баскет. Днес ще отиваме за Франция, но първо ще спим в Мюнхен. Сега чакаме тати, той е и там, не може да го покажеш. Знам и сега трябва да отиваме да се приготвяме. Си избирам Лего. Не знам кое си избирам. Помня, там имаше едно на Супермен и е 9+. И сега хора, качихме се току-що в самолета и не забравяйте да вземете по един лайк и по едно subscribe, ако искате още такива епизоди. И така пристигнахме в Мюнхен и сега си търсиме място, къде да пренощуваме и търсиме кога утре ни е полета и къде. Хора, забравих да ви кажа, това е Дези. Дадоха ми го. Юпи! Историята на Дези, тя беше опакована, шардесите ми я дадоха и аз я взех и я спасих. И отивам на площадка, после ще спим. Ще търсим площадка. Да. Да, ще търсим. Защото предния път също много я търсихме и не успяхме да я намерим. Намерихме я. Намерихме ли я? Нали игра там с една ръбитка. И сме сами. Яко. И още нещо. Площадки само за мен. За никой друг. Доброто хора, наспахме се и отиваме към Тулуза. Ето ви един хубав германски изгрев. Приятели, пристигнахме в летище Тулуза. Като казахме, ми стана малко лошо. Той ти носи възглавницата. Пожелавам ви приятен ден и очаквайте други клипове.